Знаете ли, кое е най-коварното при гордостта? Понякога изглежда като увереност, а всъщност ни отдалечава и отчуждава. Библията казва: любовта не се гордее. Гордостта казва: аз съм по-добър. Любовта ни казва: ние сме равни. Всички сме го виждали спор, който можеше да приключи, ако някой просто беше отстъпил. Но гордостта държи на азът. Любовта държи на връзката. Слабият се оправдава. Силният се извинява. Когато не се гордееш, ти не губиш уважение. Печелиш мир. Предизвикателство за днес. Ако сбъркаш, признай. Без оправдания, без обяснения. Това е серията 16 думи за любовта. А утре следващата дума. Сега, остави коментар в кои ситуации ти е най-трудно да признаеш, че грешиш. Харесай видеото и се абонирай за канала, за да не изпуснеш следващата дума на любовта.